Здравейте, вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Бързаков. Днешната ни тема привидно, само привидно, обаче няма общо нито с икономиката, нито с финансите. Защото Близкият изток е на ръба на тотална война, която може да повлече не само държавите в региона, но и целия свят. И то в момент, в който вече си имаме една брутална и разрушителна война. Днес пред нас ще говори журналистът и експерт по Близкия изток Мохамед Халаф, с който ще се опитаме да открием отговорите на най-важните въпроси. Време е да разберем повече, време е за ревизия. Израел се бие вече на два фронта, с Хамас и Хизбула. От 7 октомври на миналата година доста се изговори за Хамас, групировката е сравнително позната. Но какво е Хизбула, какви са целите й и кой я контролира? Защо мрази Израел и защо е ситуирана точно в Ливан? На тези въпроси ще се опитам да ви дам отговори сега. За да стигнем до там обаче, трябва да се върнем много-много назад във времето, чак до Ислямската революция в Иран от 1979 година. Тогава Техеран с новата си власт взима решение да опита да създаде политически субект в Ливан, който да използва като плацдарм за разпространяване на идеите на революцията. Причините да се избере точно Ливан са няколко. На първо място, Ислямска държава Иран е шиитска страна. Такива са и нейните лидери аятоласите. Малко по-късно в нашия дайджест ще ви разкажем повече за този клон на исляма и с какво е характерен той. Политическата система в Ливан е от така нареченият конфесионален тип, който позволява лесното маргинализиране на шиитската общност. Към този момент тя най-бедната в страната. На второ място Ливан е в състояние на гражданска война от 1975 година, а малко по-късно и война с Израел, от чието действия страдат най-сериозно именно шиитите в Южен Ливан и Бейрут. От 1982 година Иранската революционна гвардия започва обучение на бойци от шиитското радикално крило в Ливан. Така се стига до 1985, когато е създадена Хизбула. Политическо и военно образование в състава на ливанската държава, пряко контролирано от Иран. Това е абсолютно сигурно и предаността към Техеран дори влиза в основополагащия документ на Хизбула, наречен програма на Хизбула «Отворено писмо». В него е записано следното, цитирам: «Декорираме верността си към един лидер, мъдър и справедлив наставник Иоли Ал-Фахих, изпълняващ всички необходими условия, Рухулах Хумейни, създателят на днешния Иран». След края на гражданската война през 1990 година, Хизбула остава единствената милиция, която отказва да се разоръжи с основния мотив необходимостта от съпротива срещу израелската окупация в Южен Ливан, която през следващите години става причина за непрекъснато насилие. Следва две израело-ливански войни през годините, чиято цел е ликвидирането именно на Хизбула, но организацията оцелява въпреки всичко и най-вече заради помощта на Иран. През последните 30 години Хизбула неизменно участва във всяко едно правителство в Ливан. Военно тя става още по-силна и мощна и днес разполага с над 100 000 обучени бойци. За основните врагове традиционно се смятат Израел и САЩ, и именно към тях основно е насочен джихадът, който води Хизбула в своя поход за разпространение на исляма. Като приоритет от първостепенна важност е поставеното унищожение, разбира се, на Израел. Всички действия на Хизбула срещу еврейската държава, според тях, са оправдани от тезата, че са отговор срещу нейното неправомерно съществуване и агресия към ислямската общност. И така. Време да научим по-трудните отговори. Защо сега и идва ли, в крайна сметка, краят на Хизбула? И така, в студиото на ревизия, макар и дистанционно, сега е журналистът и експерт по Близки изток Мохамед Халаф. Здравейте, господин Халаф, и благодаря, че приехте поканата. Здравейте, здравейте. Господин Халаф, намираме се на ръба на възможна трета израело-ливанска война. Как започна този път историята? Кой може да кажем, че е виновен? Израел, Ливан, Хизбула, Иран? Ако искаме да започваме и главата на всичко това, което се случи, това е Ливан. Това е Иран, разбира се. Защото тя, тази държава, дава началото, старта на тази война с атаката в Израел. Това е на 7 октомври, ние вече приближаваме да стане една година. И оттам започва ескалацията в региона, защото Хизбулах веднага обяви, че ще бъде така страна, която ще осигурява подкрепа на Хамас и Газа и свързва фронта в Ливан с това, което се случва в Газа, и започва атаки срещу северните части на
Израел, където бяха евакуирани 80 000 граждани. Между другото, когато говорим за израелските граждани, трябва да говорим, че от другата страна, ливанската страна, на юга, граничните райони, където инфраструктурата на Хизбула, неговите бойци от бригадата, елитната бригада Ер-Радван, тя разположена там. И там започват също атаки от страната на Израел в отговор на атаките и ракетите, които идваха от Хизбулах и неговите партньори, палестински организации. Това доведе до също избягването и евакуирането на около 100 000 граждани, ливански граждани, които живеят в тези градове и села. И те в момента абсолютно почти са разрушени всичките. Те няма какво и къде да отидат след тези бомбардировки и сега насочват се към другите райони, и особено в Бейрут. Даже вече има информация, преминават границата в Сирия и оттам отиват и в Ирак. Господин Халаф, за да приемем, че ще има трета Израел-Ливанска война, би трябвало да очакваме, че ще има някакъв вид сухопътна операция от страна на Израел в Южен Ливан. Има ли обаче сили Израел да води войната на два фронта, от двете страни, на две граници? Ама първо, аз не знам дали има все още предпоставки за това да има сухопътна война, макар че има такава вероятност. Израелците, ако гледам реално на това, което направиха през последните, може би, два месеца или малко повече, те обезглавиха Хизбулах и ешалон, водещият ешалон на ръководният военен ешалон беше ликвидиран в различни разузнавателни операции. В същото време те започнаха да атакуват тесния кръг, военния кръг, който ръководи организацията Хизбулах в Южното преградие. Това се случи в последните дни. Даже и вчера убиха този военен лидер, който ръководи ракетната бригада. Той, между другото, забележете каква агентура, шпионска агентура има Мусад, дори в Йемен, където хути в момента атакува също от време на време Израел с ракети или дронови. Този човек, който беше убит вчера, Сурур, той беше при хути в Йемен. Той ръководи част от тези атаките срещу Израел. Когато се върна, значи втория ден след пристигането му в Бейрут, те го убиха израелците вчера, и не само него, с още 6 име от най-важните лидери пак от кръга на Хасан Насрала. Даже бих казал, започнаха от няколко дни да говорят тентат срещу самият лидер на Хизбулах Хасан Насрала. Те даже един от бившите ръководители на Мусад каза, че ние знаем къде си намира и къде ходи, и знаем всичките негови движения. Тъй, че има такава вероятност и него да бъде един от хората, който... Да, слушам. Тъй като споменахте Мусад, последните, особено 2-3 седмици, след операцията с пейджерите и локитокитата, светът изглежда се възхищава на тайна организация. Те имат доста успешни операции назад в годините, доста книги са написани за тях. Беше ли обаче наистина операцията с пейджерите успешна? Питам ви, защото определени израелски медии създават впечатлението, че всъщност операцията е извършена преждевременно. Че Хизбула е разбрала, че нещо се готви, че е наложило да натиснат бутона доста по-рано и че всъщност ударите с пейджерите би трябвало да дойдат в деня, в който се подготвя сухопътна операция за още по-голям шок. Да, аз съм чел тези анализи. Точно така, според различни източници, в даже израелски медии, те казват, че те са получили информация,
че започна да има оплакване сред бойците, които са получили пейджерите и локи-токите. Започнаха да говорят, че те усещат, че нещо има, в загряване има и на получаване едновременно на няколко съобщения. И това ускори операцията, операцията, за да ги деактивират и да ги взривяват в един и същ момент. И има много жертви, разбира се. Това е, вече се знае. Но точно така, това беше подготвено да се случи успоредно с сухопътната операция, който те вече от месеци подготвят израелците. Нека да ви кажа едно нещо, което току-що го видях в една от важните медии в Лондон, арабските медии, медилиста Шарк Лаусап. Тук цитирах един палестински политик, който казва, че Ливан в момента е пред много опасна ситуация и неговото правителство в нейния интерес да започва бързо активни консултации и да убеди Хизболах да приеме това, което се предлага, споразумението и за изпълняването на резолюцията 1701 от 2006 година, последната война между Хизболах и Хамас и Израел. Тук става въпрос, той предупреждава и казва, че преди една година ние мислехме, че Израел няма капацитет да води такава дълга война, но се оказа, че те са в състояние да водят дълги войни, защото вече имат достатъчно капацитет да водят войни, които да изтощават на другите и да го направят това в различни фронтови. И по това отговарям на вашия въпрос, дали могат да водят войни в различни два фронта или повече. Господин Халаф, ако погледнем това повишение на напрежението, то е доста меко казано, в Близки изток, в момента на голямата глобална картина, къде стоят Съединените американски щати, къде стоят Русия и Китай, къде стои Европейският съюз? Създава се впечатление, че Бенямин Нетаняху успява да блокира до голяма степен опитите на особено на Джо Байден, да прекрати огъня, да търси примирие и в Газа, и сега с Хизбола. Дори чух на някакво мнение, че то унижава Съединените американски щати. Вижте, в Съединените щати в момента те са, както знаете вие, в една предизборна ситуация, остава 4 седмици. И не случайно президента Байден да предлага примирие от 4 седмици. Защото той иска това всичко да бута нещата, да има примирие, докато свършат тези избори и да дойде следващия президент. Който да е той? Той да поеме тази тежест и това предизвикателство. Нетаняху точно използва това. И той иска тази война да продължава до тогава, защото той разчита там да дойде неговия приятел Тръмп. И тук ще сме пред нова картина, политическа картина. И в Америка, и в Близкия изток, и в целия свят. И всички в момента Нетаняху не го интересува. Европейския съюз, той няма физиономия, няма политика. Говорят едни неща, които ги повтарят от десетилетия. Русия гледа притеснено на това, което се случва, защото те се страхуват от това дали ще пламне и Сирия. Затова в този контекст не е случайно, че руското командване от преди една седмица примести част от неговата армия в Сирия и въоръжение на границата с Израел. За Китай ми питате. Аз не знам каква роля има Китай. Вижте, един свиен човек, който всичко може да направи в такава ситуация, в такава криза, това са Съединените щати. Съединените щати в момента занимават се със себе си.
Те нямат време. Единственото нещо, което искат, да прекратят това, да има някаква примирие. А защото и другото, което мога да ви кажа, самият Нетаняху, той разчита на голяма подкрепа сред републиканците и с дори хора и в Демократическата партия. Ние знаем израелското лоби и влиянието в Съединените щати. Много трудно. Ето, вчера те решиха да дадат около 8 милиарда долара помощи, и това са военни помощи на Израел. Израел за тях остава един съюзник, много важен съюзник за тяхната политика, за тяхната държава не само в региона на Близка Исток и в света. Господин Халов, да се върнем обратно към Иран. Иран има нов президент от няколко месеца, наричат го реформатор, изглежда така сравнително умерен на фона на хардлайнерите в Техеран. Няколко критични думи се чуха от него по отношение на руската война в Украина. Няколко пъти бяха ударени иранските интереси през последните две години. Няма особена реакция. Икономическата криза в Иран и санкциите, които смачкват икономическия режим, ли са причината Техеран да се дърпа все по-назад и само на думи да изглежда да подкрепя своите проксите в региона като Хамас и Хизбула, а пък да се занимава основно със себе си? Не случайно Аятола Хаменеи избра точно тази личност, която абсолютно няма политическа физиономия и може той да ръководи и той да го движи в посоките, които той иска. Той да му каже какви политики да провежда вътрешно и външно. Затова ние виждаме в момента от него различни така приемливи, умерени риторики спрямо, например, хиджаба и задълженията срещу жените и така ограничаването на свободата на жените в Иран. Той е против това и призова да бъдат разхлабени тези някакви закони по отношение на жените. В същото време има нова риторика срещу арабските държави, които имат конфликти с Иран, да не говорим отношението към Запада и към атомната програма и към Русия, Китай и не на последно към Съединените щати. Това забележете какво каза президента Бесчан преди два дни на пресконференция. Той каза, Иран не е враг на Съединените щати, а американците са наши братия. Как става така между една вечер и до другата сутрин Америка да се превърне от голямата сатана да стане приятел и брат. И тук и гледаме какво говори неговия външен министър Абас Иракчи. Той казва, веднага можем да тръгваме, възобновяваме това преговорите за атомната програма. Тоест, те живеят в момента в една страшна икономическа социална криза в страната. В същото време виждаме голяма Иран страда от голяма изолация, световна изолация. Не тайно, че няма пълно разбирателство между Русия и Иран. Затова Русия два пъти вече или три пъти се обещава, че ще бъде подписвано стратегическото споразумение между Русия и Иран. И това не се случва. В същото време ние гледаме, китайците също се отдалечават от целия този конфликт и регион. Даже от време на време пускат някакви изказвания на външния министър или говорителя на правителството. Добре, благодаря ви. Господин Халов, трябва да приключваме. Времето ни свърши. Много ви благодаря. Ще продължим темата, особено ако конфликта се задълбочи. Все пак се надяваме, че... Се задълбочи. Но нека да кажа, ако има една секунда, тук ще дойде една новина, която е много важна. Иран е изпратило
делегация от 3 човека в Бейрут да успокои Хасан Насралла, защото той е гневен за това, че те го изоставят сам, както изоставиха Хамас. Те са му казали, имаме някаква нова тактика, това не е нашата стратегия. Трябва да постигаме някакви интереси с Съединените щати, Европейския съюз и другите сили в региона. Много ви благодаря. Благодаря ви. Журналистът Мохамед Халаф и експерт по Близки изток Чухова. Опитахме се да ви обясним защо се случи поредната ескалация в Близки изток, този път като възможна трета Израел и Ливанска война. Надяваме се все пак напрежението да се успокои. Въпреки това, продължаваме с нашия дайджест, за който ще ви разкажем малко повече за религиозният култ на Хизбула и Иран към шиитския ислям, защо той е различен и защо позволява да се създаде такава омраза към Израел и Запада. Сега време да разберем какво точно представлява шиитския ислям, но няма да се спираме на въпроса за разделението с сунитите и откъде идва то. Ще ви представим основните постулати на шиизма и неговите политически гледища. А те са важни, защото, както знаете, ислямът е тотална религия, т.е. светското е подчинено на религиозното. Доктрината е ключова, защото тя ще ни даде отговорите на част от въпросите, засягащи действията на Хизбула днес. И така да започваме. Шиитският ислям смята, че Аллах е съвършен и заради това е неспособен да създаде нещо, което да не е съвършено само по себе си. Затова и обикновените хора няма как да разберат посланията му, така че трябва да се тълкуват само от Мохамед и неговите преки наследници и имамите. Техните решения и тълкования не подлежат на коментар или промяна от никого. И тук става интересно. Иранският клон на шиизма е видоизменен от класическия и проповядва, че до връщането на митичния 12-ти имам Махди в дени на Страшния съд, неговите функции трябва да се вземат от факих, юрист, теолог, който действа като негов наместник на земята. Тази идея е развита не от кого да е, от първия аятолах на съвременен Иран, Рухулах Хомейни. Според неговото разбиране, прието от покойния духовен лидер на Хизбула шейх Мохамед Фадлала, когато някой юрист-теолог успее да установи така наречения ислямски ред, той става най-висшият юрист или пазител, който е носител не само на върховната истина и на пълната религиозна власт, но и на политическата такава. Именно в тази своя роля като най-висш тълковател на Корана и Сунна, иранските аятоласи Хомейни, след това и Хаменей, стават де-факто лидери на Хизбула и получават пълната вярност от нейните водачи. Идеологията на Хизбула е моделирана по ученията на аятолах Хомейни, първият върховен лидер на Иран, и се основава на нуждата от създаване на ислямско общество. Тази нужда е наложена от проникването на западните религиозни доктрини, които според тях корумпират и покваряват съзнанието на обикновения мюсюлмани. Той е станал егоистичен и сибичен и е спрял да следва указанията на Аллах. Идеята е, че само чрез връщането към корените на исляма хората биха могли да се възстановят, да възстановят своето културно и социално единство. Сами разбирате, че този вид шиизъм е просто доктрина за контрол и пълна власт над един човек. Един човек, на който Хизбула днес и вчера и вероятно утре ще се подчинява. Ислямският свят е свят на доктрините, в който политиката, религията, социалното и икономическото са винаги тясно свързани под една обща шапка – върховната власт на лидера, който и да е той. В случая на Иран и Хизбула става дума за една конкретна кауза и един конкретен враг – Израел. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.